последно време все по-модерно става автомобилите да излизат с мат боя от завода, все по-търсен ефект. Въпросът, който получаваме много често е: можем ли да поставим защитно фолио на мат автомобили, както и защитни керамични покрития? Разбира се, че можем и всичко е до избор на клиента. И разбира се, бюджета, който той си е отредил. Ако иска той да направи максимална защита и автомобила да бъде предпазен от всякакви наранявания, летящи камъчета, дръскотини, то изборът, разбира се, е защитното фолио, като ефектът, който се стремим да запазим, разбира се, е матовият. А това с матово фолио не е никакъв проблем. Когато говорим за керамично покритие, разбира се, пак се поставя върху матовото покритие на автомобила, не се променя неговият вид, но тогава нямаме такава издържливост нито на камъчета, нито на дръскотини. Автомобилът се мие много лесно, не се замърсява, както ако не е нанесено такова покритие, и разбира се, има минимална защита от надраскване, но не е толкова силно изразена, колкото ако се апликира защитно фолио. Ние съветваме да се защити мат лака, понеже той е доста по-капризен от гледна точка на корекции. В смисъл такъв, мат лак не може да се полира и всякакъв тип петна, дръскотини, които се получават по него, не могат да бъдат отстранени, следователно единственото решение е пребодисване на детайлите.